Здравейте, колеги, днес правим бърз 3-4 часов риболов, даже по-скоро 3 часов. Тук ще идем на реката, сега е 3:30, някъде към 6:30 ще ловиме. Ако може нещо да излезне. Ако не, здраве е. Просто успях да открадна това време днеска. И ще видим да решим резултат. Айде. Много хубаво место, което знам, че има риба със сигурност. Ама не са активни. Или може би сутринта някой е минал и ги е набол. Удар нямам. Удар йок. Колеги, вече даже колко час и нещо, но нямам риба. Видях се с още един колега, той каза, че е слабо. Явно рибите не са активни днес. Или просто са набодени. Но ги няма никакви. Лова на килари, на елибък, камоли, черви. Не, не и не. Слизаме надолу и да видим. Капото продължава, колеги. Имам няколко почупвания и това е. Хванахме риба, бе. Да не повярваш. Откачи си. Не знам дали я видяхте. Аз откачи. Днеска сме на природа, май. Няколко чукания и една, къде се откачихме преди малко. Просто дипките не са активни. За сметка на това ще направим разходката. Ако не друго. Искам да ви запиша това. Тук до сега не съм снимал. Е много красив район. Да си го имам на камерата, затова съм пуснал камерата. Сега след малко има една чешмичка. Ще пием една водичка. И те така те. Реката е леко бърза. Ако беше една идея по-малка, може би ще да е по-добре. С Волфрам 5 мм съм. Мисля, че е добре. Ето е чешмата. Аз ще пия малко водичка. И така. Продължаваме. Тук на това место, колеги, 2 или 3 удара, само го ударат и не ще да се закачат. Иначе, тук винаги съм връщал и то хубави риби. Този път назландисват се.
Отново да поснимаме малко природа. Страхотна красота. Ето там дори виждам и щъркел. Ето там има и две кончета. Щъркела. Щъркела, ето го щъркел. Така. Топ. Много хубаво место, което знам, че има риба със сигурност. Ама не са активни. Или може би сутринта някой минава и ги е набол. Удар нямам. Удар йок. Колеги, вече даже колко час и нещо, но нямам риба. Видях с още един колега, той каза, че е слабо. Явно рибите не са активни днес. Или просто са набодени. Но ги няма никакви. Лова на килари, на елибък, камоли, черви. Не, не и не. Слизаме надолу и да видим. Капото продължава, колеги. Имам няколко почупвания и това е. Хванахме риба, бе. Да не повярваш. Откачи си. Не знам дали я видяхте. Аз откачих. Днеска сме на природа, май. Няколко чукания и една къде се откачих точно преди малко. Просто рибките не са активни. За сметка на това ще направим разходката. Ако не друго. Искам да ви запиша това. Тук до сега не съм снимал. Е много красив район. Да си го имам на камерата, затова съм пуснал камерата. Сега след малко има една чешмичка. Ще пием една водичка. И те така те. Реката е леко бърза. Ако беше една идея по-малка, може би щеше да е по-добре. С Волфрам 5 мм съм. Мисля, че е добре. Ето е чешмата. Аз ще пия малко водичка.
И така. Продължаваме. Ето тук на това место, колеги, 2 или 3 удара, само го ударат и не ще да се закачат. Иначе, тук винаги съм фащал и то хубави риби. Този път названдисват се. Отново да поснимаме малко природа. Страхотна красота. Ето там дори виждаме щъркел. Ето там има и 2 кончета. Щъркела. Щъркела, ето го щъркел. Така. Топ.